Здравейте, VBOX, YouTube, аз съм Дейнто Фура, от сега ще снимаме. Великият скок! Умрях! Умрях! Да спрем яко... О, пич, пич, имаш якичка кула. О, он я так му спря. Не бе, не бе, няма да бягаш бе. А, живот, опа, топа, как си имам. Тарарарара. Ето къде си супер яко за дрифче, бац. Со спринта с количка. Айде, количке. Личке. Сел ми не иде на туруру. Дрифта! На 300 дрифта! Дай ако ударим на дрифче, баце. Аре бе! Сега само унасяме. И довиждаме ви бокси от то.